Нови заявки за възможни и невъзможни формули за управление. Кой какво предлага и приема след минути на живо. Стотици хиляди на предизборен митинг на опозицията в Турция. God save the king! Тържествен обяд при кралицата, улични партита, концерт и светлино шоу. И днес предаваме на живо от Великобритания тържествата за коронацията на Чарлз III. Цените на плажа това лято се запазват, но в заведенията се повишават, показва проверка на BTV. Самия бар няма как да издържи тази голяма инфлация. Някои неща са качени с по 50 стотинки. Здравейте, започват BTV новините в 12. Аз съм Лиляна Боянова. Първите в парламента с нови два варианта за формиране на управление. Пред BTV заместник-председателят на ГЕРБ Томислав Дончев очерта възможните сценарии. Какви са реакциите на останалите политически сили? Елица Попова обобщава сега. Добър ден! Добър ден. Въпреки, че за сега няма категоричен резултат от разговорите между политическите сили за съставяне на стабилно управление, всички обаче са на едно мнение, трябва да има такова стабилно управление. Заместник-председателят на ГЕРБ Томислав Дончев каза пред BTV, че ходенето за шести път на избори е, цитирам, нечуван експеримент с демокрацията и отново подчерта, че най-логичната коалиция тази между ГЕРБ и Продължаваме промяната демократична в България, но има и други варианти. Явор Божанков от Продължаваме промяната демократична България пък заяви пред Българското национално радио, че топката е в полето на ГЕРБ и те теоретично могат да реализират първия мандат. Втория предлага на първия да го подкрепи и след това да действа в парламента като опозиция. Офертата е подкрепете ни, да влезем във властта и после си изпълнявайте функциите на опозиция в парламента. Това е малко ли много унизително за първи. Това предложение в някаква степен е арогантно и има корупционен привкус. Има и друга технология. Сядаме, довършваме разговора по приоритети програма. Това не е лесен разговор, който не е за подценяване. И след това се опитваме да селектираме отбор от експерти, личности, на които заедно имаме доверие. Ние мислим, че трябва да има правителство. И това нещо го повтаряме вече 2 години. Подкрепено от ДПС. И с участието, подкрепено от ДПС, ДПС да бъде част от мнозинството, което ще излъчи правителство. Ако някой от партиите в парламента подхожда с идеята да води разговори само за да забави малко идването на шестите избори, това не е полезно и не би трябвало да се случва. Ние ще работим за това да има действащо Народно събрание, републиката да работи, което включва избора на едно редовно правителство с, дай Боже, максимално дълъг хоризонт на работа. Предстои да разберем следващата седмица дали президентът Румен Радев ще връчи първия проучвателен мандат. Благодаря, Елица Попова, с политическите новини в неделния ден. Евроатлантическото мнозинство може да реши вътрешно-политическите проблеми. Това каза в предаването тази неделя Надежда Нейски, бивш външен министър и бивш посланик в Турция. По думите и това е единственият изход от политическата криза. В момента се говори за хартиено мнозинство, за различни коалиции. Всеки играе с тази тема, вероятно като част от начина, по който вижда натиска върху другия си партньор. Тоест евроатлантическото мнозинство е единственото, което ще реши проблема с реформата в съдебната власт, което ще реши проблемите за усвояване на средствата по плана за възстановяване и развитие. От света стотици хиляди изпълниха най-големия парк на азиатския бряг на Истанбул за предизборен митинг на опозицията.
Демонстрацията продължи повече от 3 часа. В митинга участваха лидерите на 6-те политически партии, които са обединени в Националния алианс начело с кандидата за президент Кемал Кълъчдароглу. Пред избирателите си 74-годишният Кълъчдароглу обеща да се справи с икономическата криза, която разклати доверието към Ердоган през последните години и да върне страната към парламентарната система на управление. В Истанбул предизборният маратон ще продължи и днес митинг на Републиканския алианс начело с президента Реджеп Тайип Ердоган. 3 месеца след трагедията и земетресението от 7,8 по Рихтер, хуманитарната помощ все още не достига на места. Как живеят хората в по-малките селища? Специалните пратеници на BTV Бесте Сабри и Огнян Кръстев предават. Здравейте! Здравейте от Хатай. Столицата Антакия, както виждате, е срината до основи. Само в Адана от тук са се преселили около 100 000 души. Животът на хората обаче продължава. Някои дори вече са и на работа. Но помощта в по-малките населени места пристига по-бавно. В Балармудо, например, в някои къщи електричеството дойде едва преди ден. Опитахме се да си съберем нещата тук. По време на земетресението Дунемерт губи внуците си. Сега живее в палатка. Водата им все още се доставя от властите. С помощта на децата си вече има и кухня. След земетресението 4 дни останахме под онзи покрив. Направихме си тази палатка с децата. Тук си правим храната. Трябва ни нов дом. Тук така не може да се живее. Валини, идват бури, живеем в страх. Понякога пак се люлеем и ни е страх. За двете жертви в семейството на Мехмет държавата е отпуснала по 100 000 лири. Той обяснява, че повече от всичко сега със съпругата си имат нужда от нова къща. Тук пристига помощ, но иска ми се вече да започнат да строят новите ни домове. Сега сме в опасност, има вече змии наоколо, насекоми. Все сме на тръни. Не ни трябва нито контейнер, нито нищо, а нов дом. Тонове с отломки от разрушенията след земетресението могат да се видят в края на засегнатите градове и села. 7-членното ми семейство остава тук в този контейнер. В покрайнините на Каракхан в палатки и контейнери живеят семейства на работници на полето. За тях все още няма подсигурен подслон. За да не остане на улицата, работодателят на Дервишбаш му дава жилищен контейнер. Условията са лоши и опасни за децата, обяснява мъжът. И 5-те му деца не ходят на училище от 3 месеца. За да има храна за семейството му, през деня работи на полето. Излизаме в 6 от къщи и работим до вечерта. Средно на човек печелим по около 300 лири. Трябва да работя поне 4-5 дни, за да си взема тенекия солио. Работата намаля. Дори и да се качват цените на продукцията, нашето заплащане стои същото. Разчистването на отломки и контролираното събаряне на сгради продължава. Приблизително 2 милиона души от 11-те засегнати провинции остават в очакване на нов дом. За BTV новините, Бесте Сабри. Нова масова стрелба разтърси Съединените щати. Мъж уби 8 души и рани най-малко още 7 в търговски център в щата Тексас. Очевидци разказват, че извършителят е стрелял на посоки с полуавтоматична пушка. Той бил облечен изцяло в черно и е носил тактическо оборудване. Стрелецът е ликвидиран от полицията, като все още не са ясни мотивите му. Съобщава се, че някои от жертвите му са деца. Към войната в Украйна Международната агенция за атомна енергия отново изрази загриженост за безопасността на АЕЦ Запорожие, която се намира в близост до фронтовата линия на войната. Директорът на организацията заяви, че ситуацията около централата, цитирам, става все по-непредсказуема и потенциално опасна. Руските окупационни сили наредиха евакуацията на 18 населени места от района, включително град Енергодар в близост до централата. Това се случва на фона на очакваната украинска контраофанзива. Според Киев, изтеглянето е довело до паника. Към тържествата за коронацията на крал Чарлз III, обяд под патронажа на кралицата и внушителен концерт на острова днес. Какво още от кореспондента ни в Обединеното кралство? Васил Христов, добър ден! Здравейте! Тук пред Уиндзор се
случват приготовленията за концерта, който ще се случи тази вечер. Хиляди тържества в цялата страна ще отбележат коронацията на крал Чарлз III с огромен концерт по-късно тази вечер, на който ще присъстват световни знаменитости. Ще бъде ознаменувано историческото събитие, невиждано през последните 70 години. Очаквайте и повече подробности в емисиите новини на BTV. Колеги! Кореспондентът ни в Обединеното кралство Васил Христов. Благодаря. Отново у нас продължение по случая с спецакцията в Пловдивска дискотека. Служители на заведението са подали жалби срещу полицията. Униформените пък заявиха, че е провеждана операция срещу наркоразпространението. Още от Антуан Златков. 6 полицейски буса, десетки униформени и цивилни полицаи и блокирани входове. Така приключи гиргелденския купон в Пловдивски нощен клуб. Закараха ме в туалетните, вътре бяха двама полицаи с маски и други двама полицаи. И аз нямам представа какво става и само ми казват, съблечи си панталоните. Близо 400 човека да се държат 5 часа заключени в заведение, да не могат да излизат, ако не бъдат проверени, да не могат да ходят до туалетна. Аз лично ще пусна жалба срещу полицаите, които ме удариха, които ме притиснаха да изтрия клиповете от личния си телефон. Собственикът на заведението определи действията на полицията като тенденциозни и каза, че има подадена жалба в прокуратурата. Да им свалят панталоните, бельото, да ги накарат да клякат, за да проверят дали нямат задните части наркотици. Това нормално ли е 400 човека да бъдат така проверени? Спецакцията срещу използването и разпространението на наркотици е планирана, казаха от областната дирекция на МВР Пловдив. И уверява, че не са превишили полицейските си права. От районната прокуратура към този момент отказват коментар. Има образовани 3 производства. За BTV новините, Антуан Златков. Колко ще струва сянката на плажа това лято? Ново приложение ще предлага предварително заплащане за чадър и шезлонг по Южното от Черноморие. Ще сложи ли това край на порочната практика за запазване на места на първа линия с хавлии и как ще се отрази инфлацията на плажа? Лора Стаматис по темата. Добър ден, Лора. Здравейте! Стопаните на част от плажовете вече обявиха цените за лятото. Други продължават с изчисленията до последно. На много от ивиците цените на плажните артикули не могат да бъдат променени, защото така са заложени в концесионните договори. В новите найми обаче те могат да бъдат и много по-високи. И докато на север цената на сянката е закотвена, на юг е доста по-плаваща. Колко ще ни струва морето това лято, проверихме с колегите от Варна и Добрич. Вижте! Лев и 20 за чадър и толкова за шезлонг. Северният плаж на Бургас остава сред най-евтините. Естествено ще има зони, в които ще може при желание от посетителите на плажа да използват допълнителни плажни принадлежности. Две дълги кафета, ти сложиш ли? В бара на плажа обаче цените скачат. В сравнение с лятото цените са малко завишени, защото самия бар няма как да издържи тази голяма инфлация. Някои неща са качени с по 50 стотинки. Шарена е сянката на юг. В Слънчев бряг на различните плажове ще се плаща между 9 и 10 лева. На Поморие изток по 7 лева чадър и шезлонг. На плаж Харманите в Созопол сянката ще струва 8 лева. На Перла при пределно обявена цена от 100 лева за чадър и шезлонг, наемателят ще взема между 6 и 10 лева в различните зони. А на устието на Велека при най-висока възможна цена от 30 лева, сянката ще е по 10. Във Варна чадърът и шезлонгът остават както през последните 10 години – по 5 лева. 24 май нататък започваме да подготвяме или вече разкриваме на местата, на които са по-посещаеми. Няма да има увеличение в Свети Свети Константин и Елена – между 8 и 10 лева за сянката. Плаж в Албена остава на цените от миналата година, т.е. един комплект, два шезлонга с един чадър се запазва на цена от 21 лева. А за да сложат край на войната за чадъри на първа линия, концесионерите въвеждат ново приложение с предварителна резервация. Ще ограничи всички порочни практики от това да се заплаща на различни хора да запазват чадъри. Това е супер, да, много добро е, са го измислили. Приложението трябва да е факт до началото на сезона. Официална информация какви са цените на плажните принадлежности ще има след като сезонът бъде официално открит на 1 юни и плажовете бъдат проверени от експерти на Министерството на туризма. Лора Стамати за цената на сянката по родното Черноморие. Благодаря. ЗОВ за помощ за жена с рядко заболяване. Болестта ѝ е предизвикала тежки увреждания на крайниците, но има шанс за живот без болка. За необходимата операция трябват още средства.
Тя е на 43 години и се казва Милена. Промените в тялото й започват още докато е дете. Затруднения при ходене, умора, изкривяване на крайниците. По дългите разстояния са ми много трудни. И започнахме да ходиме на лекари различни, за да се уточним какво точно ми е. Имал съм всякакви диагнози. Лекарите установяват неврална мускулна атрофия. Милена живее с тази диагноза 35 години. И от тогава каквото и лечение да предприема единствено води до осложняване на цялото физическо състояние. При една от поредните рехабилитации и консултации диагнозата се оказва друга – периневрални кисти на Тарлов. И цялата рехабилитация като физиотерапия, като плуване, фитнес изобщо е абсолютно забранен. Това води до по-бърза атрофия и болките са кошмарни. Намират вариант за спасение чрез операция на стойност почти 56 000 евро. Доктора ни дава голяма надежда, почти 100%. Събират част от парите с дарителска кампания, теглят и кредит. Молят за финансиране и здравната каса, но без резултат и все още нямат мотивите за отказ. Така не им достигат 30 000 лева. Полета ни е след няколко часа. Нямам време, но се надявам, че с помощта на добри хора ще успея да събера сумата и лечението. Нищо, че ще продължи, но знам, че ще е успешно. Мисля, че заслужавам този шанс. Тя е на 43, казва се Милена и мечтае да ходи. Сама и без болка. За BTV новините от Монтана, Рени Христова. Екипът ни потърси здравната каса, но все още очакваме отговор от там. Всеки, който иска да помогне за лечението на жената, може да намери повече информация на фейсбук страницата «Живот за Мими». Така, се разделяме. Спокойна неделя с BTV.